В това видео ще ви представим 9 полезни храни, които ще отпушат вашите артерии и ще намалят риска от инфаркт или инсулт. Според статистиката, най-честата причина за смърт са сърдечно-съдовите заболявания, над 50% от общия брой смъртни случаи. Това е наистина огромен проблем, но той може да бъде решен, ако направите няколко малки промени в храненето си. Артериите са кръвоносните съдове, които пренасят кръв, богата на кислород към тялото. Наличието на здрави артерии означава предотвратяване на риска от инфаркт и инсулт. Ако във вашите артерии се образува холестеролна плака, възниква локално възпаление и се образува кръвен съсирек. Във всеки един момент този тромб може да тръгне свободно в кръвообращението и да предизвика инфаркт или инсулт. За съжаление, обикновено първият път, когато осъзнаете, че имате запушени артерии, е след като преживеете тежък инцидент като инсулт или инфаркт. Но преди да стартираме, отново ви напомням да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. 1. Риба. Първата храна, която трябва да консумирате повече в седмичното си меню, е риба. Тя съдържа много здравословни омега-масни киселини. Известно е, че тези киселини имат положително влияние върху нивата на холестерола и кръвното налягане. Рибата като цяло е един от най-здравословните източници на протеин и мазнини, който можете да включите в менюто си. Особено полезни за вас са мазните видове риба като херинга, риба тон, пастърва, скумрия и сьомга. 2. Цитрусови плодове. В проучване е установено, че цитрусовите плодове значително намаляват кръвното налягане. Редовната консумация на лимони и грейпфрути, които са с високо съдържание на фибри и антиоксиданти, доказано предпазва артериите от запушване. Също така пиенето на 2 чаши портокалов сок всеки ден значително намалява кръвното налягане, а веществата, открити в портокаловия сок, нормализират лошия холестерол. 3. Нар. Този вкусен червен плод също е много полезен за здравето на сърцето. В клинични проучвания нарът успешно се е доказал за предотвратяване на редица патологични промени, които са свързани с сърдечно-съдови заболявания. Отбелязва се, че този плод се бори с сърдечно-съдовите заболявания чрез намаляване на оксидативния стрес, поддържане образуването и активността на азотния оксид. Вероятно нарът е един от най-добрите плодове за превенция на сърдечно-съдови заболявания. Нарът подобрява липидния профил и нормализира нивата на холестерола, а също така предотвратява образуването на тромби. 4. Райска ябълка. Съдържа много голямо количество фибри и полифеноли, а те са много полезни за регулиране нивата на холестерола. Освен това, райската ябълка съдържа голямо количество бета-каротин, антиоксиданти и магнезий. А магнезият е жизнено необходим на всички хора със сърдечно-съдови проблеми. 5. Диня. Този вкусен летен плод съдържа специална аминокиселина, която помага на тялото ни да произвежда азотна киселина. Азотната киселина, от своя страна, значително разширява нашите кръвоносни съдове и понижава кръвното налягане. Хора, които редовно консумират диня, получават добра доза от тази аминокиселина и сред тези хора проблема с високото кръвно налягане и риска от сърдечни инциденти са по-малки. 6. Ябълки. Ябълките съдържат голямо количество разтворими фибри, най-важен от които е пектинът. А именно пектинът помага за успешното нормализиране на нашия холестерол, тъй като се свързва с него и го извежда от тялото. Ето защо лекарите много често препоръчват на хората, страдащи от сърдечно-съдови заболявания, редовно да ядат ябълки. Седем. Домати. Те съдържат много магнезий, който е много полезен за нашето сърце, но също така съдържат антиоксиданта ликопен. Това е специален антиоксидант, който е много полезен за нашите кръвоносни съдове. Можете да използвате домати във всякаква форма, както под формата на салата,
така и включени в ястията. Установено е, че ликопена се усвоява по-добре от организма, когато премине термична обработка. 8. Чесън. Разбира се, сигурно вече знаете от нашия канал, че чесънът е отличен природен антибиотик и се бори успешно с вируси и бактерии. Но трябва да знаете и, че чесънът е подходящо средство не само при инфекции, но и при проблеми в сърдечно-съдовата система. Съставът му включва азотен оксид, който е много полезен за нашите артерии, понижава кръвното налягане и предотвратява образуването на кръвни съсиреци. Можете да си приготвите нашата тибетска рецепта срещу холестерол, линк ще ви оставя в описанието на видеото. 9. Овесени ядки. Не е случайно, че лекарите-кардиолози препоръчват на хората да ядат овесени ядки всяка сутрин на закуска, дори някои производители на овесена каша обявяват на опаковката ползите за сърцето, които овесените ядки притежават. И наистина, доказано е, че овесената каша е много здравословен продукт, богат на фибри, което подобрява холестеролният профил, води до понижаване на кръвната захар и високото кръвно налягане. Овесените ядки също са отличен източник на полезни протеини и на витамини от група Б. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.